Да. Готово? Имаме приблизително 3 междурания с пчели. Хайде да кажем, тук в четвъртото има малко. Практически тази отводка няма да оцелее зимата, ако не положим специални грижи за нея. Така. Абсолютно празна рамка. Понеже ще подхранваме с инвертиран сироп в ноември, правим отвори. Във всяка пита. Тук има българ резерв. Това е пресен нектар, предполагаме, че е от брашляна. В момента цъфти брашляна 24 септември. И носят пресен нектар. Отворите се за свободно преминаване на кълбото, без да се затруднява. Така. Имаме малко недоизлюпено пилего. Почистват килийките, даже в някои от тях има яйца. 2, 3. Снесла е малко. Да видим майката къде е. Ето е майката. Така, тук също ще направим прорез, ама внимаваме да не си режем майката, нали? Къде я видях аз? Значи го прореза ще бъде в тая част. Хайде бягайте. Така. Тя е по-пълна. Хубавото цялата е пълна с нов нектарей. И нещо. Много интересно. В момента не подхранваме. Изчакваме октомври да им попълним запасите с инвертиран сироп, казвам. Чакай да виж. Тук също има неизлюпено пило. Много малко, а отсам няма. Ето тази страна. Медена пита. Не е изцяло пълна. Къде излез? Къде да? С две преградни дъски центрираме приблизително средата на кошера. Понеже пчелите са малко, ще им бъде проблем да вземат сироп или храна, каквато и да им сложи. Никакво проблем в случая. Слагаме празен магазин. Хранилката е върху рамките. В центъра. Така. Силиконова мрежа е испанска, може и за прозорци да се използва. Мрежа за прозорци не е задължително да е от тея. С тея събираме прополис. Така. Плътни.
два пласта плат, може брезент и разглавница от вата, миргелна вата, вкарана в турба за сметки. Тя ни гарантира, че хранилката ще са топли през цялото време и те могат свободно да влизат и да си вземат сиропа. Ако е силно семейство, няма да бъде така, но понеже е много слабо, трябва специални условия. Следващото е същото число, или казано много слабо. Така. Снимаш? Да. Тук имаме малко повече пчели от предишното, но пак положението е отчаиващо. Слабички са. Миналата година изземих 10 подобни отводки с изолатор в Мара. Получи са добре. Искам да пробваме без изолатор, да видим какъв ще бъде ефектът. С изолатора от 10 8 семейства се развиха идеално. Двете по някакви причини оцеляха, но не можаха да се развият. Но не знам каква е причината. Всяка вероятност липса на прашец или нещо. От към храна не им е било достатъчно. Тъй като в изолатора се заземяват на 3 рамки. Най-много 4. И изолатор е по средата. Пак с отвори, пак с резерв. Не мълчи. В случая би трябвало развитието да започне по-рано. Миналата година от изолатора ги пуснах на 5 марта. Сега ще проверим през година как ще стане. Без изолатор. Тя е абсолютно празна. Тук е пълнят с запаси. Имат място все пак къде да сложат сироп. Още едно почти празно. Тези от към запаси са много зле. Така. Тук има пресен нектар, има и венец. Его нектара, има и венец. Само основно е нектар. Е майката. Безподребно. Яйца ли има? Не. Просто са оставили свободно място. Това с много дребничка вече. Готово. Тук няма никакъв пуск.
има малко повече запаси. И пак пресен нектар. Там нищо. Прашици му гледай. Ще го стигнеш. Къде отиде? Да не е паднало само долу на дъното. Видя ли? Дано да оцелеят. Ще проверим. Останалите два са в същото положение. На пролет ще видим какво развитие ще имат и те. Магазинът ли го пълзи? Плътта отбира влагата, а турбата с ватата, която е отгоре, запазва температурата на хранилката, нали, от кълбото се хваща обикновено тук, под хранилката. И можем да подхранваме по всяко време. Дори да е студено. Слагаме също в предната част и питка, но това е декември месец, не сега. Питка с твърда храна. И за сега това е.